Здравейте, това е сесия 6 на Как да обичам себе си. Аз съм Галя Якимова, ваша Wellbeing Concierge. И преди да започнем сесията за благодарността, ще започнем с кратка изповед. Шегувам се. Говорим за нашето домашно и очакваме резултатите. Тъй като предишната сесия беше за любовта. И момичета, който иска да започва, Маргарита се включи първа тази вечер, ако иска тя да започне. Ако не, не тази физиономия. Не, някой друг да почне. Аз малко съм... Добре, хайде. Който иска да започва, няма да почне. Да видя как ще... Ако иска. Миленка, Даниелка, Краси. Хайде, нямаме време. Мен ми трябва малко да си наредя още в главата. Добре, аз подреждай да се. Като гледам, Еленка е най-подредена. Мисля, че да. Нали. Мерси. Еленка без романи. Давай ние по теб. Аз нямам много какво да ви кажа в две думи. Абсолютно. Единството, което ще ви кажа е какво е за мен любовта. Което си го отработвих от предишният път, ми липсваше една думичка и сега мога да я добавя. За мен е любовта, когато най-висшата форма, когато си летя и когато Господ е в мен и когато усещам присъствието му. Следващата по-реална форма на любов е когато си мисля, че двама души зрели, не между родители и деца, се обичат до такава степен, че за тях важното е да се уважават, да се отдават един на друг, да могат да живеят в хармония, да позволяват на другия да бъде това, което е, да могат да позволяват и да му помагат, да го усещат и да го... да се свързват с него енергийно в такъв смисъл, че да помагат, да може той и двамата взаимно да постига най-добрата си версия и да хармонизира с мисията си, която е дошъл тук. Както единия, така и другия, и там в това, когато всеки е най-добрата си версия, да намират тази прекрасна хармония. Това е висша форма на свързване. Това е, за мен, това е лепилото, както каза един известен психолог, на света. Това е любовта, е тази, която споява всичко красиво в живота ни. И какво друго да добавя? За езиците на любовта? Ами за езиците на любовта мога да кажа, че е строго индивидуално, зависи от човека, зависи от ситуацията. По принцип, мисля, че всичките езици са много, много... Не мога да избера, защото са ми много близки всички. С различните хора е различно. В една връзка... Говорим за теб. Едно. За теб. За мен. За мен това са жестовете. За мен това са не многото думи, тишината, пространството между думите, жестовете, физическия контакт и... мислите, които подкрепят другия. Мисля, че ако не пропускам нещо, мисля, че това е което най-така на пръв поглед мога да кажа. И мисля, че да, в общи линии е това. Пробуждането, да, окей. Да, помощта задължително. Значи аз понякога с помагането прекалявам, но по принцип помагането трябва да е... Всеки трябва да е самодостатъчен, но е приятно, когато се усещаш в едно с другия и нещата са преливат се, единия добавя към другия и обратно. Да, получаването на подаръци, защо не? Защо не? Но те могат да са и намигвания в да не е физически, а да е... Подаръците... Подаръка може да бъде под всякаква форма. Под всякаква форма, да. Обичам подаръците, обичам да правя подаръци, обичам да получавам подаръци. Значи всичките езици прекрасни са. Просто зависи от момента и от човека. Чудесно. Благодаря ти.
нали? Така, кой е готов? Краси, не знам, на линия ли е? На линия съм. А, чудесно. Искаш ли да споделиш? За любовта, твоите... Любовта трябва да е взаимна. Значи не какво трябва, а какво е в личен план? А в личен план... има взаимност. Да, в личен план. Щом говорим. Малко напоследък не знам как да кажа. Може би малко това забързо ежедневие малко ми ме кара да нямам доверие. Малко губя доверие. Не знам защо. Това си е в мен. Мой филм. Може би. Като по-млади се задавах въпроса защо няма ревност. И беше много добре. Тази ревност малко, напоследък, която забелязвам, малко ме изгари, ме излишна и трябва да се освободи от нея. Иначе има любов, давам любов, получавам любов. Те на любовта? Не те разбрах. Езиците на любовта. Може ли да погледнеш? Те са пет езика на любовта? Няма възможност. Окей, добре. Ще отидеш и ще си погледнеш. Добре. Аз исках само да добавя, Краси, значи когато беше предния курс, аз много добре си спомням твоя отговор и ми се запечата. И той беше много подобен на това, което каза за отдадеността, взаимното отдаване и това, нали, в двойката да са в синхрон. Беше много, много красиво тогава. Така някакси самото лице ти спомням дори. Ами, защото и ти казваш, че си отдадена. Аз изцяло също се отдавам и искам много малко, сякаш. Някой път ревностно така си отстоявам. Не искам много във връзката. Просто някаква адекватност в точен момент. Има някой път да разминаване, да кажа, че отнасям към забързаното ежедневие. Просто това разминаване. Има малко разминаване, но какво направя? Трябва по някакъв начин аз да се... може би да се примиря. И да разчитам повече на себе си, както винаги съм го правила, да е всъщност. Най-често сама съм си отработвала всичко, но тази самота може би малко ми тежи. Сега, ако мога тук да се намеся, аз усещам няколко неща и с теб ще си поговорим допълнително извън тази сесия. Значи, да не изискваме, това не е добър съветник. Напрочив, трябва да изискваме. При една връзка, при едни взаимоотношения и двете страни трябва да изисква. Но не изискване с биене по масата и налагане на моето его и на моите желания, а изискване да имаме време заедно, да правим неща заедно, да пътуваме заедно, да участваме в бизнеса, ако е общ бизнес, заедно, аз това, да си имаме доверие. Аз това се опитвам да налагам. Дори да свършим нещо заедно, някаква дейност, не можем да го осъществим. Пак поради някакво разминаване. Значи, да, ще си поговорим. Погледни слайдовете за любовта. Има голяма промяна и петте езика са много важни. И това да изискваме няма нищо лошо. Както към себе си, така и към останалите. Особено когато сме във връзка. Особено пък от мъжа. Come on. Няма да го оставяте. В никакъв случай. Ако жената не изиска тази, която е до него, и ако тя позволява да се получава вакуум във връзката и във взаимоотношенията, тъй като няма празно пространство, повярвайте, тогава се появява нещо друго. Не е задължително,
Не е задължително. Но вместо да изпитваме еди какви си чувства и да проверяваме, да тестваме себе си, по-добре е, по-добре е. Тук вече влизаме в съвсем друга тема, нали, за взаимоотношенията. Но всичко е взаимоотношения. Всичко в живота. Не говорим само, нали, за най-тесните и интимните. За мъж, жена, съпруг, съпруга, приятел, приятелка, взаимоотношения. Не съм специалист в взаимоотношенията, но от психологична гледна точка, пък и всяка една от вас, имайки опит в живота си, предполагам, че ще се съгласи с мен. Ако партньора го оставим свободно, без изисквания, не говоря за контрол, без да имаме определени претенции, които те са заложени в едно, в едни взаимоотношения, тогава нещата са пагубни. Същата работа е, когато имаме, говорим за взаимоотношения между родители и деца, същата история. Но това е друга тема пак. Нека да минем по-нататък, Краси, ако няма друго какво да добавиш. Ами, не, в общи линии това е. Добре. Благодаря ти. Така, кой друг иска да се включи? Аз, може би, ще вляза директно с един въпрос. И искам да попитам, ревността форма на любов ли е? Винаги съм се питала. Към кого не, ми даваш въпроса? Не. Искаш да се дискутира? Най-добре е да го подложим на дискусия. Ами да. Ревността да? Според мен е страх. В който си. Това е. Никога не съм го изпитвала напоследък. Последните една-две години като млади, не знам. Сякаш нищо не ми е застрашавало или какво, но даже съм си задавала въпроса защо липсва тази ревност. Ама сега имах една приятелка, с която се омъжихме по едно и също време. Тя на първата година се разведе заради силната ревност на съпруга и към нея. Явно, че може да бъде и доста болезнено това чувство. Първо казахме, че ревността е чувство, която поражда различни емоции, но е породена от страх и от чувството за притежание. Така. Да, съм много съгласна. Добре. Казвам го като човек, който е в 12 годишна връзка и е минал през това с ревността, и аз съм си дала за мен лично равносметка, че любовта е страх да загубиш друг. Ревността всъщност, извинявам се, е страх да загубиш другия, и има може би някаква доза неувереност в самия себе си, за да изпитваш това чувство. Mm-hmm. Това е моето наблюдение в една 12 годишна връзка. Аз винаги се опитвах да се поставя в обувките на другия, да разбера защо изпитва този силен страх. И доста често това е била причината, поради която това е била единствената причина, всъщност, поради която между нас е имало дразги. Аз съм много свободолюбив човек. И пак казвам, аз съм израснала с много контролираща майка, и за мен много е важно да имам свободата и във връзката с човека до мен. А той не ми я даваше. И трябваше да си извоювам, да си спечеля доверието, за да и отне доста време всъщност да се отворим един към друг, да има разговор, да бъде откровен, всеки да стига до другия, да преминем през една приемственост това, което сме, да се обичаме такива, каквито сме, да се приемаме пак такива, каквито сме. Човек трябва да започне първо оттам, според мен, да обича себе си, след това да раздава тази любов на всички останали. И за да има една, хайде да я наречем, истинска любов, тя трябва да бъде безусловна. Тук трябва да даваш, да даваш, да даваш и да няма никакви условия. А трябва да си изцяло отдаден. Само това е, според мен, ключа, за да се получат нещата
и да но, бъде... Но да има, приемственост и от другата страна, защото... Разбира се, трябва да има приемственост. Защото можеш да даваш безконечно, но когато приливаш... Не. Празно... Няма как. Трябва да бъде от двете страни. Няма как единия да дава, пък другия да взема, защото тогава какво се получава? Да. Енергиен вампир. Аз така ги наричам. Не само, стигаме до изтощение и вече няма желание да се продължава. То е one way. Един еднопосочен път, което при човешките взаимоотношения не може да съществува. Ами аз не бих се примирила с подобни взаимоотношения, а ако нямам обратната връзка и не получавам същото, което всъщност заявявам, че имам необходимост и не виждам, че то ми се дава, значи за какво говорим? Трябва много въпроси да започна да се задавам тогава. А ако трябва да говорим за езиците на любовта, то лично за себе си, на мен най-много ми липсва това да ми бъде, да бъде изразявано с думи, защото не съм го получавала в детството си от майка ми, не съм го чувала от близките си, просто съм израснала в такова семейство. Не знам защо. И това за мен е много важно, аз да го чувам. Не ми са важни толкова жестовите, подаръците. Не, че не ги обичам, не, че не ги харесвам като всяка жена, напротив. Просто за мен е много важно да ми бъде казвано и показвано с някакъв жест. Но жеста да бъде целувка, да бъде допир, да бъде по този начин изразен. И аз изисквам това от човека до мен. Виждам, че му е много трудно и си го обяснявам, че той е израснал в такова семейство, където любовта не е показвана, както и в моето не беше показвана. Между майка ми и баща ми аз никога не съм видяла целувка и в скорошен разговор той ми каза със същото. Нали? И може би ни трябва да се научим. Швейцария и немците, немската... нация, много трудно да ги видиш. Много студени, много студени. Да, и ти живееш в Швейцария, пък специално живеят много изолирани. Просто няма откъде да дойде. Да. И при англичаните го има. Да. Ми, да, има и някакъв сблъсък на култури, да, съгласна съм. Това също са били поводи за наши дразги, но в крайна сметка. След може би 3 години. Той си призна, че изпитва ревност. Преди това той дори не искаше да си признае, че изпитва ревност. Но аз успях да го изкопча от него и ние започнахме да работим върху това. И щом сме 12 години заедно, значи се справяме по някакъв начин. Поздравления. Намерили сме пътя един към друг. Поздравления. Става само с работа. И отвореност. И вяра. И продължаваме. Нищо не е идеално и нищо не е перфектно, нали? Аз продължавам да изисквам нещата, които ми липсват. И знам, че с търпение, с любов, с подкрепа, аз ще стигна там, където искам. Правилно, браво. Искам да ви задам един въпрос. Кой гледа Ергена от вас? Моля? Аз го гледам. Кой гледа това предаване Ергена в България? Аз. А, чудесно, чудесно. Виждате ли рускинята какво прави? Мале. Да. Да. Рускините са такива много... Да, можем само да се учим от тях, разбирате? Много упорити. Тяхната не школа... На интриги, не на интриги, но да изискат и да накарат един мъж да ги заобича. Това е изкуство, момичета. Изкуство е. Значи, аз съм ви споменавала за турските филми, там е само интрига, в арабския свят е само интрига, защото е борба за надмощие. Там е голямо лицемерие. Рускините, между другото, те са с чисти сърца, докато при полякините там има голяма разлика. И не случайно, бидейки в Англия, разбрах защо не се обичат нали, жените от тия две нации. Има защо. Защото рускините са наистина класа. От тях има култура. Има... И те го правят манипулативно, ама тя си го казва. Плюс това, тя си го казва руската школа. Аз не искам мъжа да е подчехал. Но това е, значи, има много неща, на които можем само да се учим. На времето това нещо аз го отблъсквах и го отхвърлях. И беше голямо табу за мен.
За мен това беше манипулация, точка. Няма черно и бяло, няма цветове. Не е така. Трябваше да стана на 50 години и отгоре, за да, да започна да пожелая да се научи на тези неща. Игра, човешките взаимоотношения, специално между мъжа и жената е игра. Жената, на жената е отредено. И след като е отредено, не само да продължава рода, но тя да гради семейство, тя гради гнездото. Тя трябва да управлява мъжа и децата, момичета. Това е нашата роля. И трябва да намерим начин, не случайно вече. Тук можем да използваме съвсем целенасочено, но с положителна посока. Да използваме емоциите си. Защото мъжете са изпълнени със същите емоции, само че не ги отразяват. Да бъдем изпълнени с тези емоции. Но когато вече имаме вярата и мъдростта, как да го направим? Не да вървим срещу мъжа, не да вървим срещу... Защото ние вървим ли срещу мъжа, ние вървим срещу себе си. Вървим срещу децата, срещу връзката ни, срещу семейството си. Но как да ги използваме градивно, за да имаме едно добро семейство и ние да бъдем щастливи. От нас зависи. Така че благодаря ти, Данелка, за това споделяне. Ами аз... Няма примирение. Няма примирение. Смирение, но не и примирение. Да. Две различни неща. Да, аз през цялото време се смеех, нали, ти видя, че класик с глава и се смеех. Ама не за друго, защото винаги ми изникват думите на моята баба, когато съм ме питала: бабе, каква е тайната на щастливия брак? Нали? И това мъдрите, старите хора, нали, възрастните хора, чрез техния опит, хора, ние можем да научим толкова много от тях. Те са една енциклопедия. Не спирайте да задавате въпроси. Винаги, когато имате някаква дилема, повярвайте ми, ключа и отговора ще го открите там. И моята баба, тя казваше винаги така: Всичко е игра на манипулация, моето дете. Мъжът трябва да си мисли, че е по-умен от жената, ама всъщност ти трябва да дърпаш конците. Нали знаеш приказката за главата? Мъжът е главата, ама врата казва на къде ще се върти. Така че аз това няма да го забравя. Точно. Много точно и много вярно. Така е. Благодаря. Маргарита? Хайде сега, последната дума да чуем. Аз. Добре, аз така малко отговорих на въпросите тук. Добре. Първият, че мисля, че насякъде любовта, може би само в подсъзнанието не знаем какво има. Това подсъзнание, където ни прави всичките. Резултатите се виждат и говорят за подсъзнанието, какво прави. И какво е пълно. Да. Да, за въпроса за дали се нервираме, дали се... Значи, при мен това е, че благодаря на Господ, че това ми изпрати това премеждие, за да разбера, че не трябва да се нервирам, защото наистина аз бях много... Значи, за такива глупости, за такива минимални проблеми, даже не и думата проблем да се нервираш, го разбрах сега. Аз отдавна съм го разбрала, а сега вече го разбрах с много... Както вика една моя приятелка, дядо Боже, започва първо с галене, после, като не чуеш, идва с тоягата и така. При мен и тоягата проработи. И затова сега се старая да не се нервирам за нищо. Не, такива, защото последния епизод беше, може би оттам това се и получи. Беше много така силен като емоция, много гняв и към всичко се дължеше пак за ковида и за гримпаса ни тук. И така и затова сега си казах, че ще няма да се нервирам за дребни неща. И за неща, които не са в нашите ръце, да. Нито пък имаме силата да ги променим. Да. Значи, може, отразяваме факта, но много е важно. Много е важно да отразим факта и да видим на къде да си насочим и коя информация да пропускаме филтрите и коя информация да ни я пропускаме. Първото, което е, за да ни влияе на емоциите. Но когато допуснем как да обработим тази информация, кои емоции да активира или по-скоро да не допускаме да активира, защото си задаваме въпрос и минаваме, нали, през този въпросник. Чек, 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 чек. Как това ми служи?
Какво аз мога да направя? Аз когато си обадя, имам една партньорка, която когато и да си обадя, тя е голяма драма. Голяма драма е. И влиза от едно болесно състояние в друго или не излиза от болесното състояние. И е драма. И аз когато си обадя, питам да прекъсна тя да започне да се оплаква, как мога да ти, да ти помогна? Не можеш да ми помогнеш. Окей? Значи, ако ние не можем да помогнем, ако ние не можем да го свършим, отпада от листа. Някой друг е моя работа да свърши. Или е колективна работа да бъде свършена. Но започваме от там. И как това на мен ме сервира? Как ще ми направи живота по-добър? Не да изпадна моментално в емоцията и сега, нали, да започнем и вече стигаме до не знам си какви впоследствие, защото ми активирали цялата палитра на емоции и на чувства. И не можем да излезем от там. И после не трябва помощ. И помощта е хапчето. Не. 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 Тази картина я знаем. Този филм, били сме там, вече не искаме да го играем, не искаме да участваме в него. Как? Аз мога да се предпазя от това да се случи, защото от мен зависи първо. Да, и като съм се начертала граници, не допускам и другите да влизат и да правят каквото решат. Да. И оттам нататък вече, като знаем всички тези неща и като знаем силата на молитвата, молим се, ако нищо друго не можем да направим. Защото нещата първо се случват в духовен план. И оттам е теста. И след това вече започват да се проектират и на физическо ниво. Оставям те, извинявай. Микрофонът е твой. Така, само малко, така, може ми малко ме нервира в последно време, но нищо не е. То не е само в последно време, то си е периодично. Гледам да не му се нервирам. Значи вече, как повтарам, не се нервирам, че не съм изчистила, че това са били излишни къвги. Въобще не ме интересува. Аз сега не обръщам и толкова внимание. Та така няма да ви ги изреждам. Много са. Моя списък е огромен за какви глупости съм се нервирала. Дали чаша е счупена и ваза е счупена. Най-важно е здравето. Това го разбрах отдавна, ама сега хептен. И страха. С този страх, където трябва да се преборя, защото наистина моя страх е единствено се за здравето. На всички, на мен, на приятели. Може би той е страх ми опоровен от това, че ето тук, където пише дали сме обичани от кой сме били обичани като деца. И дали сме били обичани. Да, от майка много, от баща ми го показваше, като ми донасеше подаръци. Аз съм, може би, като него и аз нямам думите да израза обичта си към и децата, към мъжа, не съм много по думите, нали, това ми е един от дефектите, да кажем. Но сега, като знаем за силата на словото, да, каква емоция носи, да, и да, колко да е хубаво да чуеш. Какво казват? Жените обичаме чрез ушите си, това казва Фройд. А мъжете обичат чрез стомаха си. Нали, храната за мъже е много важна. И затова мъжете основно са спечелени от жени, които ги манипулират по този начин. Така. Но на жената и за жената е много важно какво чуваме. Но същото важи и за мъжа, без значение той дали го показва, дали го отразява. Но е много важно. Словото. На децата как им казваме, че ги обичаме? Ако ни им казваме, започнете да казвате. Да, тук имам много да работя. Да. Започнете. Всеки иска да чуе. Всеки иска да го чуе. Обичам те. Отваря врати, отключва заключени сърца, стопява ледове, да, приобщава, оздравява. Обичам те. Всичко друго отпада. Да. Значи това сега, ако аз съм министър на образованието, ще вкарам в България. Тук го имаме като религия, нали, да учат, но не съм говорила с моя син какво учат. Дали наистина, което каза ти, да се обръщаме към Господ и да знаеме, че Той е навсякъде. Ако съм го това знаяла като малка, много неща няма да са. Но всеки идва в подходящия момент за всички, за да разберат, защото на нас, главно и българите, казвате, че няма и в Германия са студени, лате в Италия, италианците са, показват си емоциите. И много пъти... Мама мия!
Да, много пъти съм имала, както те си, всичко си изказват, всичко. Ние, докато сме по-затворени, няма да си покажем, например, че се целуваме или такова, докато при тях няма никакви проблеми. Така че елате в Италия и ще се научите. Показвам ви всичките тук. И на нас това ни липсва като българи, главно, че ние не си показваме чувствата. И така поне ми се виждат, по-сме, може би такава ни е била ситуацията в комунизма. Комунизма, който убиваше всичко. Да, да. И сме свикнали всичко да правим, и докато и на италианците няма закони и право. Свободни са си били винаги и не могат да разберат, че ние сме израснали в комунизма. И само им обясняваме как си обличат техните. То не е само комунизма. Ние идваме от турско робство. Турско робство, прозорците вкъщи са били малки, за да преживяват. Да, да, ма аз говоря за нас, какво сме преживели. Какво сме да, да, не мога да кажа какво са били. Да, да. Влиянието. За мен е какво, как съм израснала и затова в училище да има такава един от предметите да бъде как се обича. Защото аз, например, задавам въпроса на всички. Какво значи да обичаме себе си? Защото... Аз зададох този въпрос в началото и всички ми отговорихте, че се обичате. Да, обаче аз си го задавам и продължавам, защото на мен ми казва тук тревожността, която имам, се казва ансия. И всеки тези, които са израснали по друг начин, тези езотеричните, казват, това значи, че ти не обичаш себе си. И аз този въпрос си го задавам, ако ми отговорите какво значи, аз обичам себе си. Знаеш ли какво означава? Означава, че ако аз обичам себе си, то първо, че ще бъда със самочувствие. Ще имам това спокойствие в мен. Без значение как изглеждам и какво хората мислят за мен. Без значение като съм се появила, какво съм казала и как другите биха отговорили или отговарят. Аз съм сигурна, че обичайки себе си и че онова, което нося, без значение как изглеждам, без значение какви са ми килограмите, каква ми е косата, какъв ми е цвета и така нататък, хората ще ме приемат и ще ме обичат. А ако не го направят, мен това не ме притеснява. Обичайки себе си, аз съм си поставила ограниченията. И ако постоянно ми се нарушават, ето, дали моите съседи, което ми се случва, казвам, говорим, не чуват и не слушат. Окей, ще ми струва повече пари, но се слагам оградата. Вие не чувате и не разбирате, иначе можеше да имаме прекрасни съседски взаимоотношения. Баща ми вика, кряка, обижда. Окей, като искаш, продължавай, но няма да ме видиш и когато имаш нужда от помощ, защото аз съм единственият човек, който е около теб да ти помогне, когато се наложи, няма вече да го има. Така че ти прави каквото искаш. Дръж се както искаш. Мен това не ме обижда вече. Добре, аз се тръгвам. Оправи се сам. Ако можеш. Давам ви примери, които се случват, нали, с мен и които са по-такива драстични. Или отивам някъде с парите си, с желанието си, с добрата енергия, с положителността, нали, да пазарувам. И те се държат грубо с мен, или, защото, не знам, първо, второ, пето не ме интересува. Повече не влизам в този магазин. Ако ще и да ме е най-любиме или имам нещо, което много искам да си го купя там. Не влизам. Приятелски взаимоотношения. Окей? Нямам разбиране, получавам обиди, не получавам разбиране, не получавам подкрепа. Ама се познавам и от много години. Уважавам себе си, обичам себе си, не допускам това да ми се случва. И тази връзка просто я оставям в миналото. Ето това са примери за това. Аз наистина обичам ли себе си? Когато сутринта ставам и малки деца има ревът, мъжа иска това, кой поглеждам първо, когато стана сутринта? Защото ако аз не съм облечена, ако аз не съм се нахранила, как ще отида да нахраня всички останали, да речем? Това е един пример. Или другите демандват и изискват от тебе да правиш еди какво си, а пък
ти не се чувстваш в кондиция и не ти харесва, ще го направиш ли? Правила съм го и съм превивала гръб и съм стискала зъби и съм го правила, защото някой го е искал. И това са били не само моя баща, това са били много други в последствие в живота ми, защото той ме е научил така. Той ме е накарал да бъда така. Не, че ми е харесвало. Не го правя. Защото това разрушава моето равновесие, моя баланс. Аз почвам да мразя себе си, защото се развива това чувство и тези емоции бушуват в мен. Това ли искам? Не. Или да работя работа, която въобще не ми харесва, която не ми носи нищо, или ми носи едни пари, но нито спокойствие, нито желание, нито любов, нищо. И ме тормози постоянно. Ще ходи ли на тази работа? Не. Взимам решение и излизам от тази работа. Тръгвам си и я оставям. Така съм напускала връзки. Имаше мъж, който беше много влюбен в мен. И който беше много по-голям от мен. Който беше много ревнив. Майка ми е давала, не си спомням колко пъти съвети в живота. Много малко. Но този път си го спомня много ясно. И тя каза, запомни едно нещо. Ако един мъж пие или е много ревнив, бяга от него. Това е добро. Защото аз чувствах, че нямах сили да се справя с неговата ревност и с него. Той беше и е с огромно самочувствие, със самочувствието, че е много повече, със самочувствието, че има пари, а пък аз съм дошла от България, съм можела да бъда и циганка с цигански происход, и не знам си какво било, и не знам английския, и не отговарям на техните среди, защото той е тук, а пък мен не вижда, не знам си къде. И ходиш и на психолог да му помогне да се освободи от тази връзка и тези емоционални взаимоотношения, защото аз не съм за него. Окей, аз послушах майка. И трябва да ви кажа, че след години ние запазихме нещо приятелство. Той се ожени за друга жена, която му беше тук на нивото и за която си ближи се още раните. Но тя му е на нивото. Да. Аз реших да не ми се усуква душичката, защото може да имам един осигурен живот в Англия, но не го направи. Аз избрах да имам свободата и вече научила се до някъде да уважавам себе си, да не допускам това да ми се случи. Така че, вие преценяте вървейки ежедневно в живота. Нали? Кое притеснява духа първо? Кое ми притеснява физиката? Емоциите, кое не ми дава спокойствие. Защото ние сме номер едно. И оттам нататък всички останали. Не егоистично. Но ако ние не сме добре, защото говорихме, че ако шията не е добре, и главата няма да е добре. И останалата част на тялото няма да е добре. Така, има ли още нещо да се каже или въпроси да се задаваме, за да продължим нататък? Еми, ако искаш, айде да продължим, да не. Тук за езиците на любовта... Я да чуем. И на мен ми харесват, да, подаръци, ма не, моя мъж не е от тези, които обичат да ми подарява много подаръци. Аз си ги подарявах сега в последно време по-малко, сама. Аз съм от тези, като ми кажат, като купувам нещо, ма госпожа, за което викам за мене, така че няма нужда да го опаковате. Аз съм си... Напротив! Не се лишавай от удоволствието да бъде опаковано и се изискава и подаръците от съпруга. Научи го. И не, пропала съм много пъти и след това сме... Но пък той идва от семейство, където не и там не са ги... Не е имало такава... Докато аз идвам от семейство, където се уважаваше рождения ден, няма значение какво е, ма да бъде нещо. Но не, такова и така стана и нещо и с децата. Все. И така и май с децата ще. Не ги виждам много да ми подаряват, но няма значение. Аз съм тази, която подарявам на всички. Не ги пропускам.
Да, в последно време гледаме да работиме заедно и в бизнеса даже сме заедно и даже почнахме и да готвиме заедно. Чудесно! Да, защото не знаем той да готви, защото масово тук около нас приятели познати и мъжа готви. Викаме, ето, така почваш и ти да се научиш на 50 години. Почваш и ти да се научиш. И да, да, физическия контакт. В последно време нещо, защото явно хапчетата ми са такива, че не чувстваш даже нищо. Ама ще трябва да оправиме. Спираме хапчетата и започваме да чувстваме. Да, да. И така, това са главно нещата, но явно при мен е това, което казваш, защо се обичам. Аз това самочувствие не ми липсва и не ме е интересувал никой кой какво ще каже. Моя мъж от тия какво ще кажат хората, но това не ме интересува какво ще кажат хората. Никога не ме е интересувало. Явно е това, че съм си турмозила мен и с работата, която не ми харесва, и с всичкия този живот на имигранти, през много припети сме минали, сигурно това не съм си жалила явно мен си. Може би е там, но за самочувствието и може би това, както казваш, ти, че съм се нервирала, да, все за неща, които не са важни. Какво ще ми каже, какво ще ми отговори, да, още сега не ми пука. Ето, започваме да елиминираме дразнители, за да се движим, да си осигурим баланса и спокойствието, което имаме нужда. Да. И по този начин се променя и самочувствието. Да, тук имах един скандал, направо си беше с комшийката отгоре заради кучето. Разбрах, че избърках, че въобще го започнах и наистина после аз бех зле, не тя. Но няма значение, от всичко се учиме, сега вече няма и да си помисля да правя такова нещо. Тоягата. Така и ковида, може би ми беше най-голямата. Ковида, айде да кажем. Може би ми беше най-голямата тояга да разбера колко са важни и приятели, най-вече семейството и всичко. От всяка една ситуация можем да вадим положителните уроци за нас. То е така. От всяка една. От това. От мене е това. Добре, много ви благодаря. Чудесно. Имаме резултати. Това много ме радва. И така, продължаваме напред. Сега само да отида да sharing screen. Окей. И ще трябва да сложа очилата. И става въпрос за... Окей, Хига. Сесия шеста, силата на благодарността. И това, което е, момичета, последна сесия, бонус сесията ще бъде следващия четвъртък. Много е важна, всички трябва да бъдат на линия. Моля ви. Окей. Това беше споделяне на резултатите. И ако имаме, ако сме дошли и започнали с това счупено сърце, до края на всички сесии на тази програма сърцето трябва да бъде възстановено цяло. Здраво! Е така. Започваме с декларацията. Готови ли сме? Okay. Аз се обичам. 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 Аз знам коя съм. Аз си познавам талантите. Аз си познавам талантите. И ги използвам. И ги използвам. За да изпълня моята мисия тук на земята. За да изпълня моята мисия тук на земята. Аз съм силна. Аз съм силна. Защото Божията сила живее в мен. Защото Божията сила живее в мен. Аз мога да направя всичко. Което Бог ми е заложил. Но само и с Неговото благоволение. Напътствие и под Неговата закрила. Напътствие и под Неговата закрила.
Успехът е заложен в моето ДНК. Успехът е заложен в моето ДНК. Аз съм успешна. Аз съм успешна. Аз се развивам. Аз се развивам. Аз се усъвършенствам. Аз се усъвършенствам. Аз помадрявам. Аз помадрявам. Аз помадрявам. И се променям. И се променям. За да достигна най-добрата версия на себе си. За да достигна най-добрата версия на себе си. Аз съм благодарна. Аз съм благодарна. На Бог за всичко. На Бог за всичко. Което ми дава и изпраща в моя живот. Което ми дава и изпраща в моя живот. Аз разбирам. Аз разбирам, че всички случки и събития, че всички случки и събития са за мое добро. За мое добро. Те са моите уроци. Те са моите уроци. Те са в моя полза. Те са в моя полза. А не срещу мен. А не срещу мен. Така аз се уча. Така аз се уча. И израствам. И израствам. За което благодаря. За което благодаря. Аз разбирам. Аз разбирам. Че благодарността отваря портали. Че благодарността отваря портали. Чрез които Бог излива. Чрез които Бог излива. Твоята благословия. Твоята благословия. И благодат. И благодат. И така аз живея в Неговото царство. И така аз живея в Неговото царство. Където има всичко. Където има всичко. Аз съм благодарна и здрава. Аз съм благодарна и здрава. Емоционално. Емоционално. Духовно. Духовно. Физически. Физически. И финансово. И финансово. Аз съм свободна. Аз съм свободна. И моите емоционални рани от миналото са излекувани. И моите емоционални рани от миналото са излекувани. Аз вземам живота си в моите ръце. Аз вземам живота си в моите ръце. И поемам отговорността за делата си. И поемам отговорността за делата си. Аз не се интересувам какво другите мислят за мен. Аз не се интересувам какво другите мислят за мен. Аз се интересувам от това какво Бог мисли за мен. Аз се интересувам от това какво Бог мисли за мен. И знам, че Той ме обича. И знам, че Той ме обича. Приема. Той ме приема. Прощава. Прощава. И ме пази. И ме пази. Амен. Амен. Така, силата на благодарността. Много неща съм изписала. Значи, ще ги мина така по-бързичко и ще отделя внимание на домашното. Така, благодарността е най-здравословната от всички човешки емоции. Трябва да изградим чувство на благодарност и да сме признателни за всичко, което се случва с нас, знайки, че всяка стъпка напред е крачка към постигане на нещо по-голямо и по-добро от сегашното ни положение. Това е Брайан Трейси. Може да проверите кои са тези хора. Най-простичкото определение за думата благодарност, съставено от думите благо и дарявам, е чувството на уважение към някого или за нещо. На признание за услугата му, за стореното добро, за помощта или за добре свършеното нещо. Признателност. Така, благодарността е най-здравословната от всички човешки емоции. Колкото повече се изразява благодарност за това, което притежаваш, толкова по-вероятно е в бъдеще да се увеличи онова или това, за което благодариш. Това е Зиг Заглър. Това са мултимилионери. Много пъти падали и ставали в живота си. Те са стигали до тези истини, вървейки и отработвайки всяка една житейска ситуация. И наистина си отварят портали. Много е важно кого обаче духовни портали, кого каним тия духовни портали да влезат. Защото когато е Светия Дух, тогава Бог работи в нас, чрез нас, с нас,
за нас и за нашето развитие. А ако имаме и допуснем отворени портали, което означава да влизаме в съгласие с други сили, момичета, в духовен план, тогава вече влизат другите сили и ни манипулират. И ние си мислим, че е Бог, но няма нищо общо с него, окей? И тук е закона за природен закон. Колкото повече даваме, толкова повече получаваме. Колкото повече благодарим и сме благодарни за всичко, което ни се случва, толкова повече благодарност и благодат ни се връща. Всеки от нас има за какво да изрече благодаря. Вярвам, че ще се съгласите с мен. Благодарността е изключително мощен източник на позитивна енергия. Всеки от нас знае, че в живота няма нищо случайно. Вселената откликва на всички наши мисли, действия и емоциите, които ни вълнуват. Следователно, това, което излъчваме, това ще получаваме като отговор от Вселената. Както ние българите казваме, каквото повикало, такова се обадило. Каквото сме си назовали, това и сме призовали, това идва. Така, и много простичък природен закон. Та, следователно, за да работи и формулата за щастието, неизменна част от нея е да оценяваме стойността на това, което притежаваме и да сме признателни. Хората, които не изпитват благодарност, подхранват своето его, или по-скоро благодарение на своето его, не изпитват благодарност и поради тази причина те са просто не нещастни, те са мизерни. Когато в сърцата ни отсъства благодарността, там се настанява трайно завистта. Вторачваме се във всичко, което другите притежават, без да си даваме ясна сметка за цената, която тези хора са платили, за да го имат. Милионерите, но не тези, които направиха пари, големите компании с ваксините, избивайки населението, но тези, които са започнали от нищото и са постигнали много. Тези, които много пъти са губили в живота си и са постигали много. Защото те са намерили ключа към успеха. И всичко е труд и много труд. И формулата е: каквото изработим и заработим, дори в Библията пише, десятката се дава. Решаваме на кого да дадем. Но не можем да даваме преди да го имаме. И по този начин вече се увеличава и нашето богатство. И другото, което е задаването, между другото и запрети, тук ще отворя една тема. Ако имаме пари и тези пари ги държиме в банката, нито банката ни дава нещо за това, че не използва парите, нито пък ние правим нещо с тях. Има една чудесна история в Библията, където бизнесмен, който е имал пари и дава пари на своите служители и им дава по една жълтица. И след като се връща след пътуване, ги пита какво са направили. Единия казва: да, учителю, аз сложих парите в банката и те се увеличиха с толкова. Другия казва: аз ги инвестирах тези пари и инвестицията ми донеси еди какво си богатство. И той ги превества всички. И третия казва: ами аз я зарових, за да не изгубя. Така, той дава възнаграждение на всеки спрямо онова, което те са направили за увеличението на парите. А на този, който се счита и е мислил, че е направил най-голямото добро, че е заровил паричката, която не е донесла нищо, той не е получил нищо и той е бил много изумен. Защо? Как може това е несправедливост? Но тук идва да ни научи, че парите са жива материя. Това е енергия. Енергията не стои, не може да я затвориш, не може да я заключиш, не може. Парите трябва да има обращение, трябва да има движение за всяко едно нещо, както ние като живо същество. Трябва да се движим, за да функционира и съзнанието ни, и тялото ни, мускулите, кръвта. По същия начин става въпрос и за парите. Парите трябва да се обръщат и да са в движение. Както има една приказка, парите никога не спят.
Не знам защо ми дойде, но трябваше да ви го споделя това. Когато в сърцата ни отсъства благодарността, там се настанява така зависта. И което показва, че едно нещо, когато отсъства, тъй като няма празно място, моментално нещо друго влиза. И говорим пак за енергия. Защото бидейки неблагодарни за това, което вече притежаваме, тогава каквото и да получим, няма никога да ни бъде достатъчно. Всеки от нас има за какво да изрече благодаря на Бог. Вселената има своята вяра и разбиране. Вселенските закони. Има толкова много неща, за които да сме благодарни ежедневно. Ежедневно. Аз, например, го правя вечер преди да си легна и преди да си направя молитвата. Казвам: Господи, благодаря ти, прави си разбор за деня. Какво се случи, какво стана, за предизвикателствата, за хубавите неща, които ми се случили. Благодаря. И приключвам деня. И след това се моля за... Слагам Ефесияни 6, ще трябва да ви напиша тази молитва, където покривам главата си с шлема и за да ми пази мислите и сънищата. Много е важно с това какво да сънуваме през нощта. И, например, по-късно ще го спомена и това за каква практика е хубаво да си наложим за благодарността, да си направим дневник и защо. И всекидневно можем да намираме нови и нови неща, които да изпълваме сърцето си с това светло чувство благодарност. Така, благодарността изцелява. Искам само да видя дали пропусна нещо. Има такъв метод, ето като дневник на благодарността. Когато човек започва и завършва деня, припомняйки се с благодарност за всичко, което цени в живота си, по този начин той поддържа позитивното мислене и разширява чувството на благодарност като свое вътрешно качество. Тук говорим вече за expansion, за разширяване. И като следствие идва и по-доброто самочувствие, позитивните отношения с останалите, с околните. Човека, който насочва своето внимание към позитивната страна на живота, става устойчив на стреса. Бързо и ефективно намира най-правилните решения на една или друга ситуация. Защото енергията ни е фокусирана вече, не е разпиляна. И е фокусирана да градим. Стъпили сме върху друга основа на позитивността. И в Библията има много цитати за изразяване на благодарност. Не съм вмъкала тук. Както и молитвите. Ето, молитвата, на която Исус е учил и своите disciples, своите ученици. Благодаря ти. Започваме с благодаря ти. След това коригирай ме, ако някъде съм сгрешил. Искаме прошка. И след това благослови ме. И ми помогни как да продължа и да се справям с ситуациите. Но с всяка една ситуация, която ми даваш в живота, ти бъди в нея и ми помагай. Върви с мен ръка за ръка. Не ме изоставяй. Той никога не ни изоставя, ние го изоставаме. Молитвата и благодарността сменят енергията. Вярвайте, една или две минути молитва, лицето, мускулите на лицето са толкова отпуснати след това, когато са си молили за мен, все едно се връщам след дълбок сън. Това е силата на молитвата. Невероятно е. Както и благодарността. Влияят по един и същи начин. Тя прочиства вътрешния свят на човека, душата. Благодарността е богатството на човешката душа. На нея са посветени безчет трудове на философи, психолози, учени, различни области, но пак всичко датира и е на основата на Библията и какво пише там. Благодарността ни дарява с много преимущества. Благодарение на нея изчезва всичко негативно. Под нейните лъчи се топи гнева и ревността. Изпарява се страха и безпокойството.
благодарността разчиства пътя ни към любовта. Вижте връзката. И това е базирано на какво казва, на това, на което се е натъкнал на изследванията на кейс стадис, които е имал Роджер Уелш. Той е американски PhD, докторат е направил, той е невропсихолог, доктор по философия, невероятен мъж, невероятен, мисля, че във Флорида живееш. Търсих да видя дали му има книгата и една статия, той с нея много така става, нашумява и става известен. Но книгата, която също му е много известна, търсих да видя, тук съм е написала How to live a longer and more fulfilling life. И дали има на български, не можах да я открия. Но ще продължа да търся, защото тази книга е желателно да имаме. Другото четиво не го намерих на български преведено, но искам да ви кажа, че аз се натъкнах наскоро на него. Аз съм си построила програмата, коучинг програмата, върху онова, за което той пише, за лайфстайл, за градение на такъв лайфстайл, на здравословен лайфстайл. И как да го изградиме. И включва вътре какво, с какво се храним, какво едем, какви ни са взаимоотношенията. Абе, точно както аз съм си, без да знам той върху какво си е, каква е неговата разработка и върху какво е стъпил. И как преобразува вече психологията и психоанализа. Колоните на здравето, на позитивното мислене, упражнения, на nutrition, какво ядем. Невероятно, невероятно е. Така, благодарността разчиства пътя към любовта. Този позитивен начин на живот удължава младостта. Ами защо удължава младостта? Ами защото ни се... какво прави емоции? Каква пагубна разрушителна дейност има и въздействие на организма ни? Има ядосаността, значи сменя се моментално вибрацията, непростимостта на тази база, на това, че сме постоянно, или пък яростта, която е една от най-силно негативно изразените емоции, разрушава се клетката, защото първо, че се нарушава химическия баланс в организма. От потиснати чувства и емоции или неизразени, заболяват определени органи и започваме с гърлото и с щитовидната жлеза. Когато заболее щитовидната жлеза, връзката, първата връзка е с метаболизма и с сърцето. Това са двете основни. И когато сме ядосани, и като сме ядосани и не се случва това, което ние искаме, това са едни от най-низките честоти в енергиен план, на които ние, които ни обземат. И тогава е fight and fly ситуация. Значи бием се или словесно, вербално може да се стигне до физически и след това бягаме. Няма друго разрешение. И ако постоянно се хващаме и се улавяме, че ние много често сме... са не завихрали тези емоции и изпитваме тези чувства, на къде се развиваме? И какво се случва постоянно? Страха вече е загмезден. Какво се случва с нашия организъм, с нашите органи? Какво се случва с нашия мозък? И какво влиза в нашето подсъзнание? Ами какво да ни управлява след това? Какво да излиза от нас? И как да благодарим? И как да обичаме? След като ние сме на тези ниски вибрации и честоти. Когато в човека доминират отрицателните емоции, се подава команда за разлагане на клетките, които се превръщат в развъд... Тук, между другото, извинявам се за превода, на болестотворни бактерии. Избирайки позитивните или негативни мисли, емоции или чувства, човека прави избор между живота и смъртта. Малко е крайно,
Обаче избираме между да бъдем здрави и да бъдем болни. Ще го променя. Да бъдем здрави или да бъдем болни. Киселеността в нашия организъм се засилва много повече, отколкото да ядем храни, които засилват киселеността. Вследствие на което се създава среда за патогените да се развиват много бързо. И тогава какъвто и вирус да влезе в нас, просто ни нокаутира. Е, това се случва на физическо ниво. А благодарността ни дарява с много преимущества. Благодарение на нея изчезва всичко негативно. Под нейните лъчи си топи гнева и ревността изпарява се страха и безпокойството. Благодарността разчиства пътя към любовта. Това мисля, че вече го казах, само че благодарността е чувство, емоция на гласа, да съпреживяваш и осъзнаваш ценността на полученото. Просто така като естествен отговор към добрината. И признателността е свидетелство за значимостта на стореното от човека, която се съпровожда от чувството на благодарност за полученото. Много съм прескочила. Извинявам се, че съм стигнала. Окей. Сега. Явно трябва да се върна назад. Окей. И да видя какво прескочих и защо това се случи. Така. Така. Сега. Не знам дали Ник Войчич нещо ви говори. Ще му покажа книгата след малко. И как изглежда този човек. Има невероятна история. Но често хората ме питат, как успявам да бъда щастлив? И се извинявам, тия червените неща влязоха от едно известно време и не мога да ги отстраня. Днес изгубих толкова много време, дори и питах да ми помогнат и пак не можах да се справя. Много е трики, че слагам го тук и уж се изчезнали и след това отново се проявяват тези почертания. Така. За което се извинявам. Често хората ме питат как успявам да бъда щастлив, въпреки че съм без ръце и без крака. Отговарям им набързо, че имам избор. Мога да бъда ядосан, защото нямам крайници. Или мога да бъда благодарен, че имам воля и цел. Аз избрах благодарността. И нека сега да ви го покажа. Life without limits. Живот без ограничения. Без ограничения. Благодаря. Дружки. Така. Невероятен, невероятен човек. Знаете ли, когато е бил малък, той заболява от нещо. И майката не може да се справи, не може да го гледа така. Ти трябва да го повдигнеш. Той, когато се явява, той е inspirational speaker. Той мотивираш, ходи и изнася лекции навсякъде. Аз трябва съм гледала да негови лекции. Моля? Аз съм гледала негови лекции. Чудесно. Трябва да го поставиш на нещо си, на подиум, на бюро, на маса. Невероятен е. Майката се отказва от него. Бащата го отглежда. В училище е бил много пъти малтретиран. Той е стигал до самоубийство няколко пъти, докато се осъзнае, докато срещне Бог и се осъзнае, че този живот му е даден и той трябва да го изживее. И го изживява по най-пълноценния начин. Аз съм го слушала преди да се ожени и казва, аз имам dream, аз имам визия за жена ми, че ще бъда женен за красива жена и че ще имам деца, сега направо настръхва. И след няколко години тази жена се появява една красива азиатка. И има деца. Направо настръхва. Много е красива азиатката и децата му също са прекрасни, да. Този мъж можеше да избере да си отнеме живота и да свърши. А сега ходи, обикаля страни, ходи по цял свят. Помогнала е толкова много деца и хора, които са били суисайдъл, които са мислили да си отнемат живота, без да имат неговите притеснения и предизвикателства в живота.
колко ценно нещо е живота. А ние понякога с такава лекота така се отказваме от него. Когато човек изпитва благодарност, той спира да се концентрира върху собствения си образ, а насочва вниманието си към другите. Благодарността дава сили, въодушевява, показва на човека, отсреща, признава труда на другия човек. Благодарността радва, когато е искрена. Понякога благодарността се появява тогава, когато започнеш да осъзнаваш ценността на това, което си получил. Или когато вършиш някаква работа и започваш да разбираш колко много усилия е коствало на този другия човек, за да я свърши тази работа или услуга. С това много често казваме, трябва да се поставим в обувките на другия човек, преди да започнем да съдим или да кажем каквото и да е било. Благодарността изисква от човека разбиране за ценността на полученото. Сега, минахме ли го това? Не. Значи, в моменти, когато човек изпитва благодарност, той не може да се ядосва. Да. Когато човек успокои емоционалните си изблици, той започва да възприема реалността много по-широко. Вниманието му се насочва и започва да разбира, да изпитва умиротворение и радост. Тогава се ражда чувството на благодарност, което си лее равно и тихо. Благодарността ни крещи. Егото е това, което крещи. Е когато нещо ни липсва. Това е егото. Каква е разликата между благодарността и признателността? Много е тънка. Признателността е свидетелство за значимостта на стореното от човека, което се съпровожда от чувството за дълг и за полученото. А благодарността извира от това дълбоко чувство на съпреживяване, на осъзнаване на ценността, което сме получили. Тази благодарност се усеща заедно и с чувството на безусловна любов. Говорихме за дневника. Така, благодарността разчества пътя към любовта и домашното. Преди да продължа с домашното, наясно ли сме тук? Наистина, теорията е много, но реших, че не можех, наистина исках толкова, исках дори още повече неща да сложа. Но прецених, че това е по-важното и че се връзва с нашите теми от преди. И когато вече започнем да правим домашното, да можем да ползваме тази информация. Това беше единствената ми цел, защо го направих по този начин. Така, домашното какво включва? Лесно ли благодаря на хората, които са ми услужили с нещо или нещо са направили за мен? Осъзнавам ли какво получавам от другите? Отделям ли време да им изразя благодарността си? Как? Какво им казвам? Казвам ли им, че са прекрасни, че ги обичам, че ги уважавам, че ги ценя? Как да станем по-благодарни и признателни? Няколко идеи. Да направим равносметка за онова, което смятам за благодат в живота си. Доволен ли съм от здравето си, от семейството си, от работата си, от материалното си положение, от родителите, от децата си? Мислим ли за неща и хора, които имаме и които обичаме? Всичко това е повод за заслужена благодарност и отдаване на необходимата признателност. Благодарни на хората. Запитай се, достатъчно често ли благодарим на хората, които са добри и мислят за нас, от които получаваме определени материални или нематериални ползи. Това, което може е важно за теб, хората, за хората, които са най-близко около нас, членове на семейството, работодател, колеги, клиенти, приятели. Може и да са хора, с които ние имаме много мимолетни контакти. В двата случая, изказването на благодарност за отношението, в което се оказваме, за взаимоотношенията,
които са се създали и за оказаната услуга, е правилната стъпка. Да им благодарим. И така. Направи жест в знак на благодарност. Напиши имейл или писмо и го пусни по почтата. Подари цветя, шоколад, не знам, каквото решите. Ето, например, на съседката за кучето. Какво обича тя? Аз бих и се извинила по този начин. Езика на любовта. Нека да ги използваме. Не само към ближния си, децата си, съседите и така нататък. Или при създадена ситуация. Окажи внимание чрез дребен, но важен жест. Така че човека, на когото си благодарен или му се извиняваме, да разбере, че осъзнаваме какво сме сторили. Ние не искаме да бъдем във война с другите, нито със себе си. Спомни си за щастливо събитие в живота, което те е довело до хубави неща. Живота е поредица от явления, всяко от които отключва ново. Ако в момента си чувстваш щастлив от ситуацията си, това може да е заради определено събитие от миналото. Или в миналото. Спомни си го. И докато го правиш, ще откриеш причината да бъдеш признателен. И напиши, това е много важно, напиши саморъчно писмо до себе си. За какво сте благодарни? И включете колко много обичате себе си. И си го пуснете по почтата да ви дойде като писмо. И това писмо си го сложете и си го четете всеки път, когато изпаднете в някакво състояние. Окей? Когато сте тъжни, когато се почувствате засегнати, обидени, каквото, каквото се случи, си го четете това писмо. И преди да приключим, така, acknowledging the good that you already have in your life is the foundation for all abundance. Значи, да отбележим всичко добро, което вече имаме в нашия живот, са основите за благодата, който имаме и в който живеем и който искаме да си увеличим. Така, има ли въпроси? Забрала съм да си включа лаптопа. Има ли въпроси? Аз искам да попитам как се казва книгата на Роджер Лоули. Написана е, само да видя, само секунда. Къде беше? Къде беше? Е, тук. How to live, как да живея продължителен живот и more fulfilling, сега не мога да ви го правите на български, изпълнен с пълноценен. Пълноценен живот, благодаря. А това всичко е заглавието на книгата. Да, как да живея дълъг и пълноценен живот. Благодаря, Миленка. Не, смешно ми, защото Маргото е много, как да кажа, спонтанна и колкото и да си отишъл там в девета глуха заради каквото и да било, емоция, спомен, каквото и да е, изведнъж те събужда и те размива без да иска. А тази книга дали има на български? Търсих я и не можах да я намеря, но ще продължа да търся. Надявам се, че както повечето книги, той не е толкова популярен в България, нямам понятие, но ще продължа да търся. Може да го има на италиански. Или може, да. Значи, аз ще видя и статията, ще ви пусна статията на английски също и ще видим дали имам. Има подкаст, има видео, има и подкаст, което е само, нали, записан говор под формата на интервю, но всичко е на английски. Така. Добре. Ако
сме приключили. Ако сме наясно с всичко, дори да има въпроси, нека да пишем в групата. Така. Сега спирам шеринг и спирам записа. Okay? Останете на линия.